В това видео ще видите всички смартфони Samsung Galaxy от първия S до S24 Ultra. Ще видите също как мелодията Over the Horizon се промени от това в това. Да не губим повече време и да започваме. Здравейте, здравейте, здравейте! Аз съм Ина и днес ще ви върна в зората на смартфон ерата. И ще си припомним едни от най-интересните устройства на технологичния пазар, а именно Samsung Galaxy S смартфоните. Всички сме много развълнувани от премиерата на новата S24 серия. Но нека да видим откъде започна всичко. За много приятен звук. Това не е ли по-скоро... Това звъни така, нали? Това по-скоро звук за аларма. Значи, аз съм човек, който, откакто си е моят телефон, в момента, в който го получих, е на Silent. Той никога не съм го чувал как звъни. Защото телефонът ти да звъни, това е яко кринч. Да знам, това е моден телефон. Трябва ли някакъв моден телефон, да ме накара да си я пусна? Това не е тази. Това е... Аз свързвам алармите с нещо много негативно. Това ми звучи като аларма, няма да си пусна звука. Така, първият Galaxy смартфон на серията. Дали си го спомням? От 2009, така и да си го спомням? Не си го спомням. Отговор на въпроса. Така. Това е много забавно. Samsung Galaxy S2, така. Стила на дизайн си е супер. Как от тази спокойна модика преминахме към това? Ами не ми харесва. Така. Samsung Galaxy S3. Не е много импресив. Дизайнът е вдъхновен от извивките на речния камък. Аз го видях, че е малко по-извит, между другото. Свикам, това не е поредната простотия с тези извити телефони, дето ти прилягат на лицето. Брат, това да не е възглавница. Ще ти приляга на лицето. Гати вдъхновението. А това на S4. Life Companion. Това пише ли го на всеки телефон? Само от wallpaper. Добре. Защото аз не бих си взела телефон, на който пише Life Companion. Де да знам, странно е. Тъмън ще да кажа, това на S5 не е ли същата? Буквално също като на S4, има едно издължение на последната нота. Аз съм луда. Така, първият водови прахоустойчив топ продукт, модел на марката, има вграден сензор за пулса върху гърба. Дали има някакви хора, да биха си го взели само заради това? Това е много сложно име сега. Samsung Galaxy S6 и S6 Edge. Защо ще си вземеш Edge версията? Само това ще попитам. По този модел конкретно. Да ти извик телефона. Каква иновация. Да се не така, че сложиш си в джоба, седнеш на него, той се спраска на две. Добре, тази на S7 и S7 Edge. Ви е много позната тази мелодика. Тя е... приятничка е. Много олдскул звънене има. Подобно на S6 серията и S7 има версия Edge, която този път е с малко по-голям дисплей. Ама извид, то като е по-голям дисплей, файда. Много хип-хоп. Оле! Искам да го чуя пак. Секунда. Това вече не са ли някакви две преплетани мелодии. От S8 модела вече двете версии на Galaxy смартфоните се казват S8 и S8+. Тази мелодика си я спомням. Тя много ме радва. Много е сладурска. Отново моделите са S9 и S9+, като вече имаме двойна задна камера. Голяма газария. От коя държава са го гепили този хим? Така виждам 3 камери. Това е яко. Samsung S10 Series. Че гърми това. Та имаме вече
3 модела S10, S10 Plus и бюджетен модел S10e. То сигурно ще е някакъв половин телефон. Някой си изсмуква от пръстите, като го е правил този модел. Чакай сега, защо от S10 скочихме на S20? Няма ли S11? Няма. Някой не може да брои. Така, да се върнем на мелодията. Значи това съм почти сигурна, че не е същата мелодия. Нито звучи, нито нищо. Тук Samsung прескачат. Да, защо? И направо отиват на 20. При Galaxy S20 серията пак имаме 3 модела. S20, S20 Plus и да S20 Ultra. Не, това изобщо не е същата мелодия, с която почнахме. Това не е Over the Horizon. Това е нещо съвсем друго. Това е S21 Series. Така, S21, лека промяна по дизайна и малки подобрения по всички компоненти. Дисплей, камера и хардуер. То в днешно време всички нови модели са същите. Това, каквито и факти да ми предоставиш, че е същата мелодия, никога няма да го повярвам. Това няма нищо общо. И също така виждам писалка, много яко. Мелодията е готинка, ама не е същата. Дизайнът в Ultra модела вече напълно наподобява Note серията, като се добавя и S Pen към него. Така ли се нарича? S Pen. Ако телефонът ми дойде с такава мелодика, ама никога няма да я пусна. Химна на Монако, ти ли си? Значи, дизайна ми харесва. Лилавото много харесвам. Ама, какво е това? Толкова неусетно стигнем до S24-ката, аз всеки почакам подобрение, стигнахме до 24-ката, не ми харесва. В заключение, както би казал един известен футболист, новият Samsung е като стария, само че нов. Това бяха всички топ устройства на марката Samsung от серията S. А сега следва въпросът. Кой беше вашият любим Samsung през годините? Пишете в коментарите. Абонирайте се също така с камбанката, защото иначе следващият ви смартфон ще бъде със същия дизайн като старият. Чао! Изядох ли го това също или го казах? Не, казвам. Да не губим повече време. Да започваме ли? И да, започваме. Добре. Айде, кетчфрейз тук. Той ще падне. И днес ще върна в зората на смартфона. Вземете го на работа него. А именно така. Сложна работа. Да, това е изгаза. А той има ли парола? Муцунка. Защо ми спря това? В заключение, както би казал един известен футболист, новия Samsung тук поканиш хората гледат и те не се смеят. Мозъка ми излезе вдъхновение, аз се обърках. Защото иначе следващият ви смартфон ще бъде със същия дизайн като старият. Чао! Това така ли беше? Да.